Момичета, вижте! Горя калории 24/7. Тренирам от вкъщи с FitMoves. Бях започнала с 15-минутни тренировки за бедра, дупе и корем. Ето го резултата! Сега правя 7-минутните тренировки. Трябва да ви кажа, че съм изненадана. За 7 минути на ден успявам да бъда в топ форма. Тези 7 минути вкъщи се равняват на 30 лутане в фитнес. Тренировките на FitMoves са перфектно структурирани. Няма загуба на време. Имам свободата да тренирам вкъщи за 7, 15 или 30 минути на ден. Даже да пропусна тренировка е окей. Ще я наваксам, когато мога. Мотивират ме треньорите. Дават чудесна емоция и е голям кеф да си пусна една тренировка. Усещам се чудесно в кожата си. Само за няколко седмици се стегнах. Момичета, всички трябва да опитат тренировките на FitMoves. С всяка тренировка получавам подарък хранителен план. И то специално направен за всяка програма. Вижте плановете, страхотни са. Вкусни, лесни и здравословни рецепти. Въобще това е рутина, която доставя удоволствие, без глад и лишение. Свалям, горя, стягам с лекота и удоволствие. FitMoves ми дава всичко, което ми трябваше. Получавам мотивация, лекота, свобода, удоволствие. Просто опитай!